напиткаш къде. Виж. Ти да хванеш. Ти да хванеш. Колко е доволен. Я си какво има там? Я си вземи играчка. И ще играй спортивно. Иска да търкаля папитката. Айде, взимай. Искаш ли да носиш? Опа. Айде сега. Черпим спиката. Да. Айде сега ще черпим. Мали пък хубава питка. Пете, аз не видях, ама на първо място черпака, на второ спорта ли беше? Да. Заедно се надяваме да ни избере спорта, ама той... Ема той на второ. Да. Той ще бъде добре. Обикаш, да. Има Той банкера правилно се насочи. Да, ние викаме да бъде банкер. Вижте на мен не сочи, не сочи на вас, а? Нещо какво? Кой ще яде? Ще ми дадеш ли Ето, папа? тук пише шампион. Аз викам на Петя, ма някъде я бях хубава. Да. Да си вземем всички за здраве. Да, за здраве, да я живи и прав. Тошко и всички, които се грижат за него, да. Али, сладка питка, да бъде сладък като мед. Да. Къде е повече? Топличка, обаче. Айде, жив и здрав. Айде, бабо. Кой ви Да прави порастеш тостика, здрав бабо? път. Сериозно? Виж, кой е хубава питата. Ма тук ли я прави? или на- Къде не да се обади, много ползване. Петя ще кажеш как я правиш, браво. Това е кулинарна тайна. Първо се става в 7 часа и Аз не викам, не попискам, така да ще му правим. Някакво е месетиво. Нали, аз не мога, ма Петя не. Те да ходя да нашия бих направила. Добре, умей. Много. Много вкусно. Ме те хемрицува. Много късмет да има живота. Петя веднага ще Стане какъвто си. рецептата и тя е направена на напитка и ga осукала, така е направена и тя после като се пече се разтвори. Сте си ял, бе?